хайде да ходим на работа. Се оправяме да ходим на работа. Не са. Заключваме. И отиваме към превозното средство. Ето го нашия звяр. Много е полезен и удобен. Еко. Без бензинище и други тем подобни. Нафти. Работя на 1 км от нас. С тази тротинетка стигаме за секунди. За 2 минутки. Вече сме на работата. И ще работим. Сега ще ви покажа и служебното ми возило. Ето го. Този звяр. На 1000 години. Трябва да му смениме винетките, тук стикерите, че са стари. Ще отнеме малко време. Махнахме старите стикери, но трябва да почистя тук, защото е станал много мръсен и мизерен.